Топ 10 неразгадани световни мистерии, които всеки фен на True Crime трябва да знае. Здравейте! Аз съм Ивета Шуманска, а вие сте с код 187, българският Crimecast. Ако харесвате видеята, които правя, подкрепете ме като се абонирате. Така ми помагате да продължа да развивам канала и да ви предоставям интересни видеа. А сега да продължим. Номер 10. Случаят Джон Бенет Рамзи. Това е една от най-големите мистерии в САЩ, която и до днес предизвиква безброй теории поради странните доказателства и липсата на категоричен извършител. На Коледа през 96-та в един привидно спокоен дом в Колорадо нещо се случва. На следващата сутрин след Коледа майка се обажда на 911 и казва, че 6-годишната й дъщеря е отвлечена. Тя видимо е в паника и започва разследване. Изплуват все по-разнопосочни следи, които водят до объркващи изводи. Нека разгледаме само една част от тях. Майката сигнализира до властите, т.е. може би не е виновна. Но не звучи искрена. Значи може и да е виновна. Има бележка за откуп, окей, не е тя. Но хартията и химикалката са от дома. Родителите са. Почеркът е доказан от графологична експертиза, че не е на родителите. Не са те, значи. Но бащата открива детето в мазето на къщата. Няма да са те, щом той се го открива и се обажда, за да каже, че го е открил. Но мазето е било заключено от към коридора. Кой друг да е освен тях? И има следи от изнасилване. Не, няма да са родителите. И така нататък. Историята продължава с още много обрати и подобни противоречиви следи. И до днес този случай остава един от най-странните в света. Не защото няма улики, а защото те не водят до една и съща истина. Номер 9. Случаят Аднан Саед. Това е случаят, който буквално даде старт на модерната вълна от True Crime подкасти. През 1999 година 18-годишната Хе Мин Ли изчезва в Балтимор, а по-късно е открита убита. Бившият ти приятел Аднан Саед е арестуван и осъден за убийство, основно на база показанията на негов познат и анализ на телефонни разпечатки. На пръв поглед случаят изглежда ясен, но години по-късно подкастът сериал започва да разглежда детайлите и нещата започват да се разминават. Показанията на ключовия свидетел се променят. Телефонните данни се оказват спорни, а част от доказателствата не са били разгледани в дълбочина. Случаят отново влиза в съда. Присъдата е отменена, после отново възстановена, а дебатът продължава. И до днес остава въпросът дали Аднан Саед е извършителят или просто е човек осъден на база несигурни доказателства. И именно този случай поставя началото на нова ера в True Crime, в която хората започват да преразглеждат стари дела и да поставят под въпрос официалните версии. Познато, ха? Номер 8. Семейство Мърдо. Това е една сага за власт, пари и престъпления в малък град, която прилича на криминален сериал, но е напълно реална. През 2021 година съпругата и синът на известния адвокат Алекс Мърдо са застреляни в семейното имение. Първоначално той твърди, че ги е открил и не знае кой е извършителят, но с времето започва да излизат детайли, които не се връзват. Оказва се, че малко преди убийствата, Алекс Мърдо е изправен пред разкриване на сериозни финансови измами. Появяват се съмнения, че убийствата може да са свързани и с опит да отклони вниманието. В процеса се появява ключово доказателство – видео от телефона на сина му, записано малко преди смъртта му. На него се чува глас, който според разследването е на самия Мърдо, въпреки че той твърди, че не е бил там. Това обърква и обръща делото. Той е осъден, но въпреки присъдата случаят продължава да се обсъжда, защото оставя въпроса дали това един човек извършил всичко сам
или част от по-голяма история, свързана с влияние, пари и години прикриване. Убийствата Делфи. Това е случай, при който жертвите успяват да заснемат част от извършителя на телефона си, което доведе до години на мащабно онлайн разследване. През 2017 година две тинейджърки Аби и Либи излизат на разходка край изоставен железопътен мост в малкия град Делфи, Индиана. Малко след това изчезват. На следващия ден телата им са открити в близост до мястото, но този случай се отличава с нещо необичайно. Едно от момичетата успява да заснеме мъж, който върви към тях по моста. А записа на него се вижда фигурата му и се чува кратка фраза «Guys, down the hill». Полицията публикува видеото и гласа. Целият свят започва да търси този човек. И въпреки това, години наред никой не го е идентифицирал категорично. Появяват се заподозрени. Създават се десетки теории. Интернет буквално се превръща в разследващ екип, но случаят остава отворен дълго време. И точно това го прави толкова смущаващ. Извършителят е заснет, гласът му е записан и остава неразпознат. Номер 6. Случаят Натали Уд. Класика. Това е холивудска мистерия около смъртта на актрисата по време на плаване, която наскоро беше официално преразгледана. През 1981 година актрисата Натали Уд изчезва по време на нощно плаване край бреговете на Калифорния. На борда са съпругът ѝ Робърт Лагнър и техен близък приятел. По-късно тялото ѝ е открито във водата. Официално е нещастен случай. Смята се, че е паднала зад борда, но почти веднага започват съмнения. Свидетели твърдят, че преди това на яхтата е имало скандал. Появяват се въпроси защо никой не е чул падането и защо не е потърсена помощ веднага. Години по-късно случаят е отворен отново. Причината за смъртта е променена на неопределена. А съпругът е обявен за интересно лице по разследването. Но въпреки това няма обвинение. И до днес остава неясно дали става дума за инцидент, нещо, което се е случило в онази нощ и никога не е било разказано до край. Номер 5. Убийствата в Оксфорд, Айдахо. Това е малко по-актуален случай, който показва как социалните мрежи и интернет детективите могат да повлияят на едно разследване. През ноември 2022 година 4 студенти са открити и убити в къща близо до университета в Айдахо. Става дума за млади хора, живеещи заедно, без очевидна връзка с престъпния свят. Убийството е извършено през нощта, докато част от тях спят с хладно оръжие. Първите дни след случая са пълни с объркване. Няма ясен заподозрян, няма очевиден мотив, а в къщата има и други хора, които не са пострадали. Паралелно с разследването, социалните мрежи буквално експлодират. Хиляди хора започват да анализират случая, да разглеждат снимки, видеа и познанства на жертвите, като посочват различни заподозрени. Някои от тези хора се оказват напълно невинни, но имената им вече са разпространени в мрежата. В крайна сметка полицията арестува заподозрян, но случаят остава доста съмнителен. И дори когато има арест, въпросите около мотива и случилото се в онази нощ не изчезват напълно. Номер 4. Случаят Маура Мъри. През 2004 година 21 годишна студентка Маура Мъри изчезва след автомобилна катастрофа на отдалечен път в Ню Хемпшир. Тя казва на университета и на работодателя си, че ще отсъства няколко дни заради семейен проблем. Стяга багажа си, тегли пари и тръгва сама с колата си. Малко по-късно катастрофира в заснежен район, но съвсем леко. Когато местен човек спира за да помогне, Маури отказва съдействие и казва, че вече е извикала помощ. Няколко минути по-късно полицията пристига, но нея вече я няма. Оттам нататък следите ѝ изчезват напълно. Няма ясни отпечатъци в снега, няма свидетели, нито доказателства на къде е тръгнала. Случаят става изключително популярен, защото всяка минута от последните й движения е анализирана многократно. Кога е тръгнала, какво е взела със себе си, защо е излъгала, че има семейен проблем.
И въпреки всички тези детайли, най-важното остава неизвестно. Как е възможно човек да изчезне за минути на открит път, без да остави никаква следа и никога повече да не бъде намерен? Номер 3. Случаят Елиза Лам и хотел Сесил. Много известен случай. През 2013 година млада жена на име Елиза Лам пътува сама в Лос-Анджелис. Настанява се в хотел Сесил, място с дълга и мрачна история. Не знам как е избрала там да отседне. Няколко дни по-късно тя изчезва. Няма и следа от нея, няма обяснение, докато полицията не публикува запис от охранителната камера в асансьора на хотела. На видеото се вижда Елиза. Тя натиска бутони, поглежда навън, крие се въгъла и сякаш разговаря с някого, който не се вижда на камерата. Вратите на асансьора не се затварят, а поведението й изглежда необяснимо. Дни по-късно, след оплакване от гости за странен вкус на водата, се прави проверка на резервоарите на покрива. И там е открито тялото й. И от тук започват въпросите. Как е стигнала до покрива? Вратите към него обикновено са заключени и достъпът е силно ограничен. Как е влязла в резервоара? Той е висок и много тежък за отваряне. И доста трудно достъпен. И най-странното, какво точно се случва в онзи асансьор? Официалното заключение е, че става дума за нещастен случай. Но записът остава. И до днес много хора не могат да си обяснят какво точно се вижда в него и защо нищо в тази история не изглежда нормално. Номер 2. Зодиакалният убиец. Този няма как да не го знаете. Аз за това и не съм правила видео. Ако искате, ще направя видео в канала, но предполагам, че всички вече сте слушали за него много. Неразгаданите шифри и дързостта на извършителя го правят вечна тема за анализ и нови хипотези. Накратичко, в края на 60-те години в Калифорния започват серия от убийства на случайни хора, извършени от неизвестен нападател, който по-късно сам започва да комуникира с медиите и полицията. Нагло, а? Той изпраща писма до вестници, в които описва престъпленията си в детайли и включва шифри, кодирани съобщения, за които твърди, че разкриват самоличността му. Част от тях са разчетени, но други остават неразгадани и до днес. Извършителят си дава име – Зодиакът. И открито предизвиква полицията, като заплашва, че ще продължи да убива. В някои случаи изглежда, че наистина следва тези заплахи. Въпреки огромното разследване, десетки заподозрени и години работа по случая, така и не е установен категоричен извършител. Най-странното остава това, че убиецът не се и крие напълно. Той сам излиза на показ чрез писмата си, дава улики и дразни полицията. И въпреки това остава неразкрит. Номер 1. Изчезването на Мадалин Маккан. Това е случай, който всички знаем, нали? Той е с огромен международен отзвук, който станал наскоро актуален заради нови заподозрения в Германия. Знаете, нали? През 2007 година семейство Маккан е на почивка в Португалия. Вечерта родителите оставят трите си деца да спят в апартамент много близо до ресторанта и отиват да вечерят в него. Не са далече, периодично се връщат да проверяват дали всичко е наред. И всичко изглежда спокойно. До момента, в който майката се връща и вижда, че Мадалин я няма. Вратата е отворена, няма шум и няма следи от борба. Започва едно от най-големите международни издирвания. Полиция, медии, доброволци, целият свят следи случая. Но още в началото нещо не се връзва. Ако някой е влязъл вътре, как е станало без да остави следи? Ако е изведена, как никой не е чул нищо? Появяват се свидетели, които твърдят, че са видели мъж, носещ дете, но описанията се разминават. В един момент разследването се обръща и към самите родители, но по-късно те са оневинени и изчистени са от подозрение. Годините минават, случаят отново излиза на преден план с нов заподозрян в Германия. Но въпреки всичко, най-важният въпрос остава без отговор.
как едно дете може да изчезне от стая, в която всичко изглежда нормално и никой да не разбере какво се е случило толкова години. Това е топ 10 на световните мистерии. Това е топ 10 на случаи, които са световни мистерии, все още не са разкрити. Аз бих добавила и още няколко, но за тях ще говорим в друго видео. Ако искате да развия някой от тези случаи до край в отделно видео, пишете ми долу в коментарите и ще го направя. Аз съм Ивета Шуманска, а вие бяхте с код 187. Абонирайте се, за да ме подкрепите. Благодаря ви. До скоро!